неразказани. Всеки има в себе си една от тях, а ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Господин Млад Мерин Джей. Това е библиотека. Вие ли ще ми казвате да внимавам, бе? Пушкин Маринке. Защо се заяждаш, бе? Толкова ли си Фрост, бе? Робърт Фрост. Аз ако съм Фрост, то вие се плюс. Направи се простати библиотека. Има библиотека. Бидион, бе, само бидион. На мен е такива гейни. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така.
само част от инициативата на всички младежи, приятели и познати близко на Георги, пострадалото момче от село Борово. Тежкият и нелеп инцидент на 18 декември не ни остави безучастни. Когато всички младежи се събрахме, решихме да подемем кампания, с която да съберем средства за осъществяване на операциите, от които така силно се нуждаеха Георги и Живка. И въпреки всичко, това щеше да е само идея, докато не се запознах с госпожа Маргарита Енчева, която ни насочи към изключително креативните и инициативни младежи от ученическия парламент на НПД Димитър Талев. Благодаря на всички участници, които бяха така добронамерени и склонни да се включат в нашата идея.